ако го отворя... Ай, пускай я. Да. Червено ли трябва да светне? Не е светнало червено. Махни се, Яни. Аруе, Никола! Браво! Пази си главата, Никола! Никола! Яна, я се махни! Искай, гледай, какво съм да снимай. Никола, спокойно е! Искай, гледай! Ай, давай, Никола! Дай, знаеш го е! А, така! Никола, не го псува, бе! Пусти го да живее човека!